Здравейте, потребители на YouTube, аз съм CradioBG. Днес ще играем на Майнкрафт. По принцип няма да играя, но ще ви покажа нещо. Това нещо е един мап, който не знам дали ще ви хареса. Обръщам се. Това е цял град. По принцип съм почнал да... По принцип тук ми беше мината, сега ще ви покажа. Това ми беше мината, направо надолу си продължаваме бела. По принцип тук сега ще живея. Чакайте само да го пусна на креатив, да стане по-бързо да ви го покажа целия свят. По принцип този град, както съм го прочел, ако искате този град, нали, този мап, ако го искате по-добре, напишете в Google Play Team City. След малко мога да ви го покажа, да го разберете. И да, това ми е конят. Сега ще ви покажа къщата ми. По принцип, вие като се спавните, мисля, че абсолютно също ще ви го покажа. Това не ми е за много на баня. Това е нещо като душ кабинка или не знам. Не знам, това е нещо като огледало или мивка. Това също не го знам какво може. Така, някои неща съм добавил също тук. Ето това е нещо като телевизор. Тук съм го сложил. Тук съм сложил храната на котката ми, храната на кучето ми, само да сложа. Ето риба и вода. Това е нещо като хладилник, сега ще ви покажа. И ми хвърлят разни храни. Така. Тук не съм ги слагал тия честови. Така са си бяха. Така са си били. Това е котката ми. Сега ще ви покажа кучето. Това е нещо като... Може сега да го кажа. Не знам. Ти нещо го сложах тук? Така да ви показвам града. Няма. По принцип, като влезете в някоя къща, по принцип, освен тази, няма да ви излезе, няма да ви излязат вътре в къщите, няма да има абсолютно нищо. Но ако имаше, не знам дали ще може да бъде по-бъгало. Ето това е всичкото. Не знам. Ето това, аз горе съм го добавил с емералди. Нещо като църква. Това е нещо като блок и басейн. Не знам, нещо като хотел. Ще ви покажа. Ето виждате, няма стълби. Ето тук няма стълби, откъде да се качите. И да. Това е целият град. От тук се спират пътищата. Чак до тук. Има още един мост. Построени коли. Ето това е нещо, може да не е имало, но аз съм го построил така. Нали, отвътре съм слагал неща. Нещо го направих като каквото и е. Какво е това? Не съм спамвал тук по такива блокчета. Не си хора, не съм спамвал такива блокчета. Знам един там, дет ми влизал в сървъра.
Влизаме в сървъра. Нищо, после ще го махнем, хора. Това е, нали, всичкото. Това е нещо като каса. Тук е нещо като, как да кажа сега, не знам как се казваше. Това е цветарница. Това е нещо като ескалатор, който е много бърз. Това е нещо като в мола. По принцип в всеки мол има някакви различни неща. Аз сетих да има нещо като басейнче с корабче. И това са дрехите тук. Пише на табелката. Той нещо... да ви покажа най-важното нещо. Това е кошче. Да, това е кошче. И като излизаш, като за награда ти фърля... Да, такова. Да, и това по принцип по целия свят. Ще трябва да купа, да. Мисля, че ако имаше толкова много вътре в сградите, ако имаш предмети, ще малко... Сървърът да беше малко бъгъв. И да, това е целият град. Очаквайте и други клипове на други игри. Сега тук мапа малко не ми зарежда. И да, това е за жалост целият град. И тук съм спалнал кокошка. На тавана още се седи. И да, за жалост това е всичко. Надявам се да ви е харесал. Това също аз го правих. Надявам се да ви е харесал клипчето ми. И това също като нещо като люка съм го правил. Сега съм прекъсвал. Сега съм се прекъсвал. Надявам се да ви е харесал клипа. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал града, който съм ви го показал. И ще се видим другия път. И чао!